удостоверявам това видео като да. Subject номер А. Хайде сега ти да броиш. А стига, бе. До 10. Искаш ли някъде другаде да броя? Ами... Добре, ей тук съм. 1, 2, 8, ще читна. 9, 10. Идвам където и да си, не ми пука, не ми дреме, където и да си. Ако трябва си готов, ако трябва не си, дреме ми. Както Боби каза в предишното видео. Дали си на пещерни? Ай, петица получих. Боби, тука ли си? Боби, тука ли си? Боби! Тука ли си? Поза мене! Давай ти си. Да броя? Айде, давай. 1, 2, 59, 63, 5, 6, 7, 8. Само да кажа, не забравяйте след това видео да лайкнете това видео и да се абонирате за канала. 4, 5, 6, 7, не мога да броя, 9, 10. Готов ли не? Аз идвам. За косето. Ма какво лежиш тук? Тук те не ке. Питах се. Мислиш ли, че ще подмина ли? Да. Айде, давай, пак се брои. Да го гледам отпред, отстрани, отзад. Какво? Какво? Време е да се крия аз отново. Ще броиш ли? Не знам. 1, 2, 89, 90, 91, 90, 998, 999 хиляда. Чувам те да дишаш. Боби, отказвам се. Hello. Добре са. Това беше всичко за този епизод на Криеница за 10 секунди. Абонирайте се за канала и оставете лайк на това видео, за да нека съберем 7000 лайка за част 3. И чао! Това 100% не му го казах.